Така, днеска да разгледаме вчерашната ситуация. Села, който имахме вчера, след излизането на новината, виждате какво е имбаланс. Да отворя голяма графика. Виждате имбаланса как се е случил. Билд в обема точно на затваряне, което е силен сигнал за продължение. Опана на Лондон е с два сингъл принта, които са запълнени. И тества на CVA, което е изключително силна зона, Value Area High. Оттам имаме лек реджект, но според мен ще имаме пробив предвид силната новина. И ясна картинката, че търсим в момента лонг. Въпросът е откъде бихме влезнали. Виждате тук отново силен сигнал, че приемаме тази цена с Unfinished Auction отгоре. Този волюм много силен, който се образува тук. Ще имаме Double Distribution Day, така наречен тук, после ще се сформира надолу. Най-вероятно тук ще имаме Single Print Area. Така, да видим ритъма. На VWAP виждаме тук Level 2 дума. Ритъма е Normal Trend. Виждате? Тук даже е леко пробитно, веднага е върнат. Така че имаме Normal Trend задържан. Ето да го начертая. Виждате делтата каква е агресивна надолу. Виждате. А цената има фаст ритъм. Тотално превъзходство на купувачите в картинката. Така, още по-ясно да стане картинката. Какво е absorption? Виждате. Тук 150 делта, 13. Тук две положителни делти, цената не мърда с имбаланса. Веднага 100 делта, тук имаме 80 селъри на имбаланс, пак цената седи горе, absorption. Тук вече виждаме леката корекция на селъри. И тук в момента на много виждаме пълния абсорбшен. Виждате какъв обем. 1300 делта, цената не постига нищо. Тук 392 делта, 130, нищо. Нямаме нов лоу. Тотално абсорбирани. Никакъв контрол на селъри. Тук е интересно, в тази траектория, тук е 945 премаркета. Как байерите пък са абсорбирани, виждате. 184. Диагонален имбаланс. Интересно, че е станало това. Но това е преди опана. Важната цялостната картинка, затова гледаме 5 минутни, да видим цялата картинка, кой командва. Правим си история за деня. Кой взима надмощие. В момента нямаме ясна цена за вход. Очакваме лонг. Тук има едни 136 долу, които могат да бъдат да тествани, оттам да хванем лонга, които са първи сформират. Тест на VWAP, около VWAP е точно. Така че VWAP не чакам, около VWAP ще се появят нови играчи. Оттам аз ще ти изградя лонг. Защото очаквам, че ще има някакво прибиране на печалби. Защото реално това, което виждаме тук, това са чисти прибиране на печалби. Това absorption, който казваме, това е една масивно прибиране на печалби, виждаме. Виждате? Това прибиране на печалби. В реално време ние го виждаме, че прибраха печалбите от премаркета и в момента чакат ритъма от самия маркет, който да бъде зададен. Ще видим с какъв initial баланс ще отвори. И при пробив на самия initial баланс, там initial баланс е първия един час, се задава. Ще видим днеска дали имаме вход. Ясен е сигнала, че търсим лонг.
но търсим добри нива да се позиционираме. Прекалено е рисково от тук да се вземе лонга, въпреки абсорбшена, който се е случил в тези нива. Ето тук ясно се вижда абсорбшена нагледно. Поне да видите какво е. И в това видео ще покажа какво е CVA. CVA, ето тук виждате два профила, които образуват така наречения D-shape и се сливат. Както тук. Правят силна зона на интерес. Виждате от тук от point of control както е тръгнала цената. Виждате от тук пак от point of control как тръгва цената. Изключително силни и валидни зони. Тук ние ви показахме големия initial баланс. Тук също движението е тест и тръгване. Това пак е композит 3-дневен CVA Composite Value. Важно да се разбира, когато имаме 2 дена или повече, колко повече дни са събрани, толкова по-силна зоната, но дори 2 дена са достатъчно силни. Тук видяхме нагледно какво е имбаланс, как 3 дена го задържаме, вчера как изтъргувахме с имбаланс шорта. Тук вече новината, като излезне, имаме имбаланс обратен за нагоре. Ние търсиме позиционирането нагоре. Победа след новината. Така че, мисля, че е ясна картинката как се сформират имбаланса, какво е CVA и какво представлява реално абсорбшън тук като прибиране на печалби. И тук виждаме стак имбаланс на байери и въпреки това цената пада, което е объркващия сигнал, но въпреки това след това имаме едно солидно прибиране на печалби след този сигнал. Виждате ли къде са прибиране на печалби? Точно тук, точно тук. Так. Всички тези големи цифри, виждате. Това са огромни обеми. Огромни. Тук имаме 1232 на 250 делта. Цената е зелен бар. Тук имаме 39. Виждате. Чисто ясно, ние имаме само продавача, цената стои на едно място. Absorption. Тук вече сме на покупка. Виждате, тест на вилапа, стак имбаланса и вече ни даде цена и не тригира да влезнем лонг. Тук сме лонг. Ясно е 1555 волюм, още се натрупва. Най-големия обем. Имаме абсорбшън преди това. Ясна е картинката за нас вече. Търсим лонга, търсихме тест на стак имбаланса на вилапа. Точно стигна нашата зона. Видяхме реджекта, въпреки силната делта, предостатъчен сигнал да влезнем лонг от текущи нива. С таргет. Ето ги ясните таргети. Тестване на хай и след това на стак имбаланса горе. Стоп лоса. Го виждате къде стои? Красота. Сега искаме за потвърждение, за още по-агресивно да видим една добра зелена хубава делта. И ще я видим, но ние сме вътре. Това за мен е предостатъчен сигнал. Най-високия обем в сесията с огромна делта. Имаме реджект от вилапа. Имаме стак имбаланс, незадържан около вилапа. Нагоре. Сформиран за дневната сесия випок. Горе. Най-големи изтъргуван обем е горе в тази зона, където са прибираните печалби, което говорихме, което е още един силен сигнал за прибиране на печалби.
Така че към момента имаме една голяма красота, където ви показвам пак нагледно на живо аз как търгувам в реално време. Както вчера, така и днес. Това са реални примери. Реални сделки. Два лота. В случая два контракта, защото търгувам фьючерси. Може да се екзекутирате сделките и на MetaTrader, ако сте търговци на MetaTrader. Натрупан обем и абсолютно нищо. 1 към 3, 1 към 3, 1 към 3. Цената затваря тук. Натрупва. Излезе нагоре. И ясна картинка. През другото време казахме, че имаме прибиране на печалби. И цяло видяхме как купувачите държат пазара. Ясна картинката, Unfinished Auction на TPO. Показахме, че имаме ето тук тест на Naked POK, който е взет в Азия. Отново тук тръгване нагоре. Имаме новина, имаме имбаланс ясен. Търсиме в момента само лонгова казваме. Лонга на Вилапа ни е даден. Търсим първи таргет тук, втори таргет е в тази зона някъде, който имаме на събран имбаланс. Unfinished Auction. Тук имаме Finish Auction Open, тук Unfinished. Купувачите имат още работа да вършат нагоре. И картинката след вчерашните сингъл принтове и ясната индикация от новините с затварянето на хая, който говорихме в предишните видеа, които бяха обучителни, че това е изключително силен сигнал, ако затвори цената в най-горната си точка. Но аз в Азия не съм бил тук, за да мога да търгувам иначе. Азия е била само лонг. И е била прекрасен лонг. Виждате картинката отново. Тук как тръгва. Седим и наблюдаваме в реално време. Реалната сделка. Времето е 10:35. Чакаме да се бъде така. Първата съпротива, която ще изпита е точно този VPOK. Volume Point of Control, който е насъбран. И тези stack imbalances тук, които са naked, не тестен. Когато е тестен stack imbalance, извинявам се, той вече не е валиден. Само този е активен и тук имаме stack imbalance на байери, които тук трябва да бъдем също осторожни, да видим те как ще реагират, дали ще се изчистят позициите отгоре, въпреки че тук е имало едно изчистване на позиции от тях, или ще влезат агресивно отгоре за изтласкване на цената до таргета ни. Виждате ясно и нагледно Order Flow Trading как се случва с TPO зони и VWAP, как при теста на VWAP, как ние отиграваме ситуацията. При теста VWAP как отиграваме ние ситуацията. Красота. Красота. Каквото искаме да го видим, го виждаме. A setup. 1% е тук. При тези сетъпи винаги са A. Тук трябваше да ни се потвърди, за да може да влезнем. Рисково е директно при VWAP да се влиза. Искаме да видим обема, затваряне над stack imbalance, че има реджект и че това е дъното на самата среща. Картинката е ясна. Когато гледате Order Flow, ви дава увереност, че вие сте с големите институционални играчи, банкови, хедж фондове и така нататък.
Виждаме, това са сделки, които рetail трейдера е невъзможно да бъде отворен такива обеми. 1555 лота в този кендъл. Какви сте ретайли, кой ще ги отвори тези сделки? Това е огромно на 5 минути кендъл. Извинявайте. Искаме да сме с големите играчи на пазара. Да се позиционираме с тях. Това ни помага order flow. И виждате, че не си говоря глупости, тук чертички и така. Не. Реални цифри. Реални обеми. А не измишлятини. Виждате къде се появиха вече след като пребраха печалбите, къде се появиха на много интерес да купуват. Тук имаше абсорбиране, ще време някои и прибраха печалби, други се абсорбираха тук. Цената тръгва в момента с лекота. 388 обеми стаска цялото движение на този целия ефорт от 1558 обем и 114 негативна делка. Негледно се вижда. Сега това ниво ще бъде задължително тествано. Тук има насъбран диагонален стакинг баланс. Тук също има. Тук тази зона е силна. Както казахме, има и випак. Следиме как ще реагира цената. Време как се насъбира. Огромно количество селери без никакво постижение. Няма другаде къде да го видите. Което ни показва кой печели битката. Но на селарите им трябва изключително много усилия и дори с тези изключителни усилия даже не мърдат цената. Ще трябва на байерите. Виждате каква красота правят. Без усилия, без големи обеми, цената се движи в тяхна посока. Те диктуват в момента матча. Тук виждаме как в тази зона са се появили байерите. Ако бутнем на 3 минути, виждаме тук се изтласкали, така вече имахме съмнение да няма абсорбшн. При следващото с тия кендъл видяваме, че цената с имбаланс изблъсква цената, което ни потвърждава картинката, че байерите са пълен контрол. Въпреки така наречени в този 5 минутен кендъл имахме абсорбшн на байери, но нямахме в следващия continuation на обратното. Както виждате и тук, където са байерите, е много важно. Те са защитили тази цена, тя е мръднала нагоре. Това е изключително важно. А не са останали под. Ако беше затворил кендъла под, ще да е вече по-страшничко малко. Тук са дошли и са тествали стакинг баланса, което е нормално. Преди стакинг баланс да бъде тестван, което е на селари. В момента тук се тества стакинг баланса на байери. Тук тези са трапнати, виждате ли? Трап селърс. Как тук е? Имаме други трап селърс. Това е трап селърс. Когато кендъла затвори въпреки големия обем на това ценово ниво, бъде с червена делата, в случая тук е 43 голям, но кендъла вижте къде затварят. Те са трапнати. Тук те чакат да могат да излезнат. Когато да бъдат тествани. Тук имаме trap buyers. Това е важно да го запомните. Като терминология. Нагледно да видите
какво представлява? Trap buyers, trap sellers, trap sellers. Тези байери шаха да бъдат трапнати, ако беше затворил, цената продължи надолу. Беше затворена. Тук те в момента не са трапнати. Да. Тези са трапнати много. И тези байери са трапнати тук по тази цена. Виждате? Какво представлява терминологията? Това е absorption в тази цена и absorption в тази цена. И absorption тук е имало на това ниво също. Виждате как ние го използваме като по-голяма картинка. Обрисуваме с него. А не на микроскалпинг. Много е важно да го запомните това. Защото в букмапа постоянно се показва на микроскалпинг. Ние нямаме тази бързина на алгоритмите, които те го използват за някаква кутика да играят. Забравете. Ние не може да бъдем по-бързи от алгоритмите на банките. Това трябва да не е ясно. Ние затова искаме да видим цялостната картинка, спрямо картинката да се позиционираме, която е дневната и на опана. За няколко тика е възможно, но трябва много тренировка и много бързина. За няколко тика се играе там. Ние в момента не правиме скалпинг за няколко тика, където коренно различна философията на подобен принцип, но самия order flow е много по-агресивно се настъпва и се прибира. Не ви съветвам. Трябва много опит, за да може да го практикувате и пак казвам, там веднага се изправяме срещу най-добрите алгоритми на света и нямаме тази бързина на котировките, които банките имат. Не може да кажем, че ние сме по-бързи от алгоритъма на Citadel. Това е сериозно това. Не сме. Ясно. Ние трябва да се натърсим, да се намериме нашата стратегия с нашето конкурентно предимство спрямо големите институции. Все пак това е zero sum game. Докато едни печелят, едни губят. И е много важно ние да го знаем това и искаме да сме на страната на печелищите тук. Ясно е, селърите губят, ние искаме да сме с печелищите, които са байерите. Виждате красотата. Ще бъде сега. Тук казахме, че тук има първия сапорт, ще бъде тук. Вие виждаме точно. Тук, че имаме леко отблъскване, но предвид голямата картинка, контекста, който първо разгледахме в TPO-то, той ни даде контекста, че имаме силен imbalance up. Затова вие първо трябва да разгледате теорията, за да разбирате контекста. След това да разбираме, че на опана имаме uptrend, но тест на VWAP, което показва, че ще имаме бавен тренд през сесията, защото ритъм от Азия е сменен. И order flow ни показва absorption. Виждате как ние имаме стъпаловина формула. 1, 2, 3. Вола. В момента само в тази зона има агресивни продавачи. 112, 104, да видим дали тук има 118, да видим дали ще бъдат филмати или са 117. Да видим, интересни са. Ще защитат или ще избягат тук 110. 124. Продавача искат да защитат. 96, 95, 102. Виждате? Както казахме, за пореден път, това е левел 2. Тук, направен при нас. Това е футпринта, които са екзекуциите. Реалните поръчки. Тук са намеренията. Виждаме как задържа точно випока, колко е силен. Но когато випока са изгражда над VWAP, това е една индикация за Trend Continuation. Също трябва да го научите. Знаете, което дава още една нотка
сигурност при взимането на решенията от наша страна. Сега ще бъде пробито тук. Е ясно, че няма да издържат. Това е ликвидност. Между другото, виждате ли какво е ликвидност? Ето го. Няма като кажем, ето, поръчките и тук. Вече обемите на трупаните, които са екзекутирани. И на дадено ниво, това е ниво, което е с най-голем обем, е най-ликвидното ниво. Виждате. Ликвидност. Това е било ликвидно ниво. Ликвидност е когато има изключително голям обем търговия извършена. Вече при липса на ликвидност тогава се случват тези така наречени стоп-хънтинги, които трябва да бъдат запълнени някои големи айсберг ордери или големи поръчки на някой клиент, на някоя банка. Тогава може умишлено вече да се търси по-добра ликвидност в дадена зона. Много е важно също да се знае. Красота. С стакинг баланс. Диагонален. Обяснихме защо е диагонален в Order Flow видеята. Защото виждате, Level 2 е винаги диагонален. Купува-продава. Тествахме стакинг баланса, запълнение, който е на селър. Сега ще тестваме този големия, който ние чакахме. Видяхте ли как бяха 120 и изчезват? Виждате, това е чист пуфли. Тук седят и се махат, само мърдат. Тук са 141, 120, те си стоят, готови са да купуват, търсят. Така наречената ликвидност, да може да се изкупят тези контракти, са готови тук на тази цена да защитят и да продължат да я тласкат. Ето го. Те са там. Ще видим дали тези 129 са там. Ще стане търговията на това. Тук виждаме, тук е стакинг баланс от байери, където би трябвало тук байерите да защитят цената нагоре. Тук са 184 трапнати байера. Понякога може да видим прибиране на позициите, да направят брейк-ивен тези. Лека корекция тогава тръгване, но вид силни импулс не вярвам. Продължаваме да чакаме, все пак е на живо. В момента аз реално в момента екзекутирам сделките и аз чакам да бъде фил на таргет. Естествено, някои мълчаливи моменти ще бъдат изрязани, за да мога да не ви отекчавам, да просто да видите цялостната картинка, как се чупа бързо. Защото пак от няколко един час ще отнеме докато филни таргетите. Нормално час-два за взимане на таргети. Все пак, виждате, ние гоним немалки таргети като разстояние. Вчера ви показах как се играе балансирана сесия. 2 езди минус 2 езди. Днес ви показвам как се играе тренд сесия.
Отново се вижда absorption. Тук за мен, както казах, това ниво очаквах да има някаква реакция и тук предвид колко много байери са трапнати. Все пак, когато се трапнат да брейк ивана, всеки иска да излезе. Това е психология. Не ме очудва грам. Това са изключително много големи контракти. 184. Това е изключително голям ден. Но в момента мене нищо не ме притеснява предвид отново потвърждението на този кендъл, който е 104 броя, 59 на това ниво. Зелен кендъл. Тук продължават да натискат, продължават, но това никакво значение за мене. Ето виждаме и тук обемите, натрупаните обеми, ние влезаме на най-големия обем. Който е в 10.30 клоуза. Виждаме къде е point of control, випока на волюм профила. Виждаме абсолютно цялостната картинка, как е в наша полза, как ние очакваме да бъде сформиран един добър тренд. Виждате наклона на вилапа, който пак казахме е изключително важен, когато имаме тренд ден. Тук има било чопи, виждате как е флат, после наклона, показва какъв е тренда. Това всичко съм го обяснявал в теоретичната част, в момента го показвам на практика. Да ни кажете, че това е една теория. Не. Това са чисто практически модели. Просто исках да ви запозная, защото пак казвам, никой в България не е говорил за тях и на повечето хора те са чужди. Следващия кендъл таргета е даден, виждате. Само гледайте, да ви кажете, че затваря този 5 минути кендъл в И20 до И25 ще даде горе. Гледайте. Той се развива изцяло в наша полза order flow. Няма за какво въобще да се притеснява. Напълно спокойна и уравновесена търговия. Когато знаем какво правим. Тук вижте, тук са 27 продавача и 0. Finish auction с absorption. Среден сигнал, че те нямат контрол отново. Тук също на това ниво никой не иска да търгува. Виждате ли? 0 на 1, 27 на 0. Няма ги. Тук 4-0 отново. Обемите станаха тънки. Виждате ги. Така че очакваме някаква експлозия в една от двете посоки. Много тънки обеми.
Паднаха на 171. Това е много тънък обем. 217, 273. Виждате така, че експозията в АП виждам, още тук казах до 25, ще видите, може да са и двата таргета само. Да ги затворим. Просто обеми няма. Пазара е тънък в момента вече. Няма тази ликвидност, която искаме от тези обеми. Това е добре. При агресия на байерите ще тласкат цената по-лесно нагоре. Сюрприз, той взе, че стана както го казах, а? Имаме стакинг баланс отгоре, изключително силно. Таргета казахме ли в колко часа? Казахме ли? В този кендъл ще бъде даден. Вие си вижте. Таргета е даден. Стоп лос се мести на брейк ивен веднага. Запомнете го това. Веднага стоп лос е на брейк ивен. Искам да видите. Сингъл принти започнаха ли да идват? Казахме ли в този бар, че ще бъдат? Може би и двата. Искам да гледате. Нали? Сега чакаме да се сформират сингъл принтовете. Казахме, че имаме Unfinished Auction ще бъде тестван и то беше тестван, както видяхте. Сега чакаме продължението на сингъл принтовете за сформиране на нова зона на дистрибуция. Тук може да стане, това е било, даже може да стане Triple Distribution Day. Като гледам на там е тръгнал. Първият е бил тук, втория беше тук и може да има и трети, който да по-горе. Това вече в края на сесията ние си вземе таргета и няма да дочакаме да гледаме. Но може да следите дали ще има Triple Distribution Day на 24 юни се търгува London Open. Тук виждате битката на върха, която се е случила. Байерите. Тук са появили селари. Сега е интересно тази цялата картинка какво и как ще се случи, защото в момента имаме един сингъл принт отгоре и ние сега чакаме да бъде разпробит. Като това не е зоната на сапорта в тази част. Но според мен е предвид, че нямат инерция селарите, би трябвало бързо да бъде изтласкан до таргета ни.
Да, вече тази зона сигурно ще бъде пробита. И ще има сформиране на сингъл принт area и очакваме Triple Distribution Day да започне след даването на нашия таргет да сформира нова балансирана ерия горе, но това вече утре ще го разглеждаме. Просто да го имате на предвид за какво говоря, утре ще го изкоментираме. Така ли, че тук таргета много скоро време ще ни бъде даден. На върха имаме Unfinished Auction, което потвърждава, че има още работа да вършат купувачите горе. Ето и тук пак тествахме къде е обема точно на пробата. Тук с 0 купувачи. Виждате как изтласкат. Виждате какъв обем отгоре стана. Виждате интересно. Къде да го видите иначе друго лице? 122 на 25 с диагонален имбаланс огромен. Тук вече се върнаха. Интересно, той диагонален имбаланс остава огромен на пробива. И таргета всеки момент ще бъде даден. Тук вече картинката малко взима да се промени, но чакаме confirmation дали да преберем таргета. Втория е тук още. Преди простата причина, че вече горе тези 122 байера започват да стават трапнати. През затваряне на този кендъл по този начин. И защото имаме втори абсорбшн. Сега виждате, има и тако и вако. Затваряйки този кендъл по този начин, ние излизаме. Има 2 минути да разберем, но започва order flow да не ни харесва как сработва. А също време ние сме си направили нашия таргет 1:2. Първия, прибираме този и пак сме хепи. Но все още не мога да кажа нищо. Чакам да видя самото затваряне на кендъла да ми потвърди аз какво да правя. Всичко го правим на база на confirmation. Под този кендъл затварям, знаете, които казвам ви го най-нагледно, какво ще направя. На тази цена ще затворя. Държа върху фикса и прибирам таргета. Имаме стакинг баланс, като ако селърите го преодолеят, ние трябва да излезем от сделката. Това е ревърс сигнал,
няма нужда да нося аз този риск, вече като не съм подкрепен. Имам absorption на байери на тези два кендала. Не ми харесва. И си излизам. Но това е част от играта и вие ще го видите нагледно. Как казах, ние сме тук да търгуваме. Знаем си вече къде ни е таргета, къде ни е стопа, даже още по-лесно. Първият таргет е Z, за втория чакаме да видим. Байерите за сега защитават позицията, не дават по-долу. Каквото стане се пак. И вата случая съм хед. Естествено, ако ми се даде таргет целия, много по-добре. Но ви казвам, като изпаднете в такава ситуация, не затваряйте веднага. Защото в случая може да им даде таргет. Винаги отдолу, под лолчето. Това е добре. Стак кимбала, стак. Тук. 2-3 тика няма да стане чудеса, че дайте се пак шанс да видите потвърждението. И все пак този кендъл не затвори те да са трапнати, а останаха на нулеви. Че са абсорбирани са. Имало абсорбшън. Това е фактология. На байери. Но въпреки това те могат да са по-агресивните и да изтикат цената, защото този абсорбшън е само в този кендъл. Вече ако този кендъл, представете си, че има голяма червена делта и затваря, от тук аз съм веднага излезен, защото вече това е потвърждение, че тук тези са трапнати, това не е малко количество байери и цена за нов върх трудно. И все още мога да се случи. Наблюдавам. Просто ви казвам картинките, които в бъдеще могат да се случват или може да се случи и сега. Неживо търгуваме, не знам какво ще се случи. И за двата сценария съм подготвен. Интересно затваряне. Задържа се стакин баланса и тази зона, което е в полза на купувачите на затваряне. Тестваме. В момента ще тестваме тези 97 стакнати, 122. Как ще се реагира.
Виждате ли как това са реални играчи с огромни обеми и тук, и тук, и през целият път на Order of War, който ние минаваме, ние виждаме и точно тези зони с големи играчи, следим как реагират също тези зони, как се държат, което е важно. Пак казвам, на обикновен кендълстик няма как да видим къде са трапнати байери, къде са трапнати севари. И то с огромни обеми. Защото нали сещате, ако сте 122 контракта, примерно те са няколко играча, 2-3 играчи институционални и как тежи тази поръчка. Да се знае. Или как одеве бяха стакнати 700-800 делта контракта и цената нищо не прави. Седи на место. Също. Важно е. Тежи на психологията, така ни дава ясна картинка какво и как се случва в момента с реалните играчи на пазара. Прибирам таргета, не ми харесва целият сценарий, почва да прави чопи да събира обем. Много е малка разликата, приключвам сесията. Това е. Няма смисъл да се носи понякога риска само и само за няколко тика отгоре. Благодаря ви. Се видим в следващата лайв сесия утре.